пътя красотата на свободата, но приел съм модела да бъда затворник на себе си като Нелсън Мандела. Разбира се, че е тежко, то си пише, че не става. Битието е трудно като теория на Тоши Хиде Маскава. Няма доверие, навсякъде безредие и мъст. Как да ти вярвам, като не вярвам и на средния си пръст. Единствено намирам утеха в колата с ром червен. После се пъхам в кутия като котката на Шродингер. Бавно нашижда ни въртите е вашето мото. Наглостта ви сякаш се покачи като цените на Агнешкото. Все пак имам смелостта, дори да съм сам на фронта. За идеалите си давам живота като Боянен Равота. Но защо пак се окрутявам с една троянска сливова? Нали магията на смирението трябва да е християнска и примерна? Духовно жаден съм, желая да чуя камбанен звън, който да ме изкара от този дълъг и забравен сън. Баден съм, защото просто не схващам безперспективен филм, как всеки ден с усмивка да изпращам и да плащам, за всяка мечта да бачкам и накрая да плача, когато гасне искра. Грабвам факлата и факам, батлак в ръка и факам. Пътака, ако не оправим сега, пиши го в тасъл. Не мога да го изразя с метафора като момката. Ценя една система с правила, коя моята. Това е моят глас и нека той е град гори. Чуй ни и ни наречи новите апостоли. Още колко ли ще е нужно да заскърцат кокали? Доста ни жигосаха, житейските уроци ни научиха да бъдем нож гърдите. Може да вините рептилите, еврейте, майте, някой свише. Не е ново много стишие. Време е да отворите очите, ушите, душите. Да видите под ушите, почувствате вкуса, те усетите. Тествате, че той е малък свят на ушки ме. И само тогава ще се научите. Вярата в теб е шперц сред цяла връзка с ключове. Ръцете горе за този бит. Пак търся подходящ час в моя часовник, да изкарам от листа на бита картина от художник. Каторжник, центрофугата на градска пералня, където греши на празно чака трет пред изповедалния. Мъките да изкажат, оплаквайки се на светията, а душите им порождение стенат в килиите. Всички чакат за избавление месията, но през останалото време друго цапат се с помията. Насоена от години по пъстротата на палитрата, усеяна с лъжи и насилие, кулата е издигната и после стрина. 2014 е годината, няма контрол в кабината, да зареждам ли карабината. След като не заспивам, теднен е на гилотината. Избавлени от кошмара, не спирам да търся, но докато отговор намеря, всеки ден се кръсти и не живея през пръсти. И в този трак сме си гъсти, лириката те удре в тила като ритник на Брусли. Болни за главите болни, а не за хора, които за суми доволни стават супер долни. Гадини ситуацията е кофти, от много години и става после. Докато чакаме тихо и издиме, помня много зими мъгливи. После и слънцето, но как се помня, брат, се е смена дънцето. Тъй, че не ни остава друго, се нагоре да пъплим. Няма да гъднем, жерта е плана пъклен. Обитаваш замък стъклен, лесно ставаш навъглен. Първо тока, после грохот, гремотевичен тътен. До тук е ден, оттам нататък нож, вечна смош, отсечена главата се търкува далече. При все, че моите скрижали със семейството ми, рапа забям не пън човек кинжали. Буклука скапан, някой папкат, някой други и за тях бачкат. Но големите хапки се преглъщат трудно и задавят. Задавят. Свободата и нещата съпоставят се, както когато духовно и кинти давят се. Редовно повтарят се, сравнително езични духовни клетки в клетки различни. Житейските проблеми леко питомени могат да направят вътре в нас вътрешни промени. Само трябва да дадеш на духът си свободно да пътува и да лекува с гласът си. Само трябва да дадеш на духът си свободно да пътува и да лекува с гласът си. Само трябва да дадеш на духът си свободно да пътува и да лекува с гласът си. Напред продължавай и ти не давай, съзнанията те мачка за изгода не позволявай. Не страдай, на човека до те помагай, на всяка трудност брат просто помахай.